Здравейте, пичове! Аз съм Гейминг Гардеян и това е Subway Surf. Ето колко пари съм стигнал. Значи виждате колко съм бърз. Много съм зле след толкова много. Хора, лаги знам. Като си гледам клиповете, хора, лаги като нищо. Не знам дали е от телефона ми или ето виждате 2040. Не знам дали ми е от телефона или така ми се прецаква програмата, не знам, но много лаги, виждате рекорда, New Night Score и това исках да ви толкова много пари. И това беше всичко от мен. Виждате колко много пари, новия ми рекорд. Надявам се да ви хареса и до скоро!